Здравейте, казвам се Димитър Стефанов, фирма Organic Rose. Заедно с брат ми повече от 30 години вече сме в производството на розово масло в България с собствена дестилерия и градини. С Roses Mark работиме повече от 5 години, мисля, основно с розово масло, като това е една от малкото фирми, която купува нашето биорозово масло за влагане в хранително-вкусовата промишленост и по-конкретно в техните прекрасни шоколади. Фирмата е създадена 1997 година, както казах, и е затворила цикъла на производство на етерично-маслени култури, не само рози. Произвеждаме повече от 10 вида различни масла, води и екстракти на база на роза, лавандула, лайка, мента, маточина, хилихрисум и други. Отглеждаме ги на няколко хиляди декара в розовата долина, след което ги преработваме до масло, вода, екстракти и сух цвят. Ами както пандемията се отразява, както в повечето браншове и части от икономиката, не е благоприятно. Има едно забавяне на пазара за някои от продуктите. Някои от продуктите, които се влагат повече в крайни продукти, които са свързани с здравето, запазиха своя пазар, но продуктите, маслата особено, които, както и розовото, са повече в парфюми, в скъпа козметика, там определено пазара се забави. В момента тази година вече се очаква да може да се почне да се възстановява търговията. За момента мога така определено да кажа, че основната част от маслата и в частност розовото масло се използва за парфюмерия и козметика. В хранително-вкусовата промишленост, в храни и подправки все още е много малък, поне за нас като обем, този пазар. Предизвикателствата никога не липсват. Първо, така се получи, че стана едно свръхзапасяване с продукция. Много от колегите в бранша имат на склад значителни количества масло, което се получи по две направления. Първо, свръхпроизводство на суровина. Създадаха се много градини, излишно много градини в България в последните 10 години, които дадоха много суровина, която не може да се реализира. Просто чисто математически не може пазара да я поеме. А отделно и в последните 3 години, като се прибави цялата икономическа криза по света, това допълнително даде една спирачка на реализацията на продукцията, спад на цените, което доведе до доста сериозни проблеми както за розопроизводителите и за фермерите от малки до големи, така и за преработвателите и търговците на розово масло в България. Определено има голямо бъдеще, тъй като от мои лични маркетингови проучвания, а и от клиенти в последните 2 години, така получаваме информация, търсене, запитване за разширяване
доста сериозно разширяване на гамата от продукти, специално за храни, които използват роза, и то не само от България. Определено тази ниша става все по-голяма. Бих искал да си пожелая да имам повече клиенти като вас, които намират нови приложения на розовото масло. На вас да пожелая да се развивате все повече с качествените продукти, които правите, защото аз ви продавам розово масло, но вие пък ми давате шоколади, които получават много добра реализация и добри отзиви сред всички, които се докоснат до тях.